150 хиляди лева на заем ще иска местната власт в града на Скалите, за да може да заплати 50% от месечните възнаграждения на лекарите и медицинският персонал в местната болница. До финансовият колапс се стигна след натрупани задължения за над 800 хиляди лева. 300 от които за заплати. Нас ни трябват за фонд работна заплата около 65 хиляди лева, а ние едва ми скарваме 50 хиляди лева от здравната каса, така че не можем да достигнем просто заплатите. Основният приход за болницата се оказат клиничните пътеки, а ако затвори врати, 4 общини ще трябва да се справят както могат. Това е все едно за рибът Белоградчик, града, живи ората. Да правят сметка, пари ли ще ръбе, но не да закрият болните. Както пациентите, така и медиците настояват държавата да се намеси и да направи промени. Аз искам да си има болница, искам да я запазя, защото обичам хората, аз ги познавам. Познавам цели поколения и жена ми е лекарка и сина ми е лекар. Но трябва да се измени системата, реформата, която започна. Трябва да се започне, но има три неща. Да трябва да се запасат тези малки клетки. Общинските болници са все едно клетките на човека. Те правят целият организъм. На извънредно заседание днес медиците взеха решение да не подават колективна оставка за сега. Ако обаче няма промяна, протестът се възобновява. Искам среща с министъра на здравеопазването, за да видя политиката, намеренията и предложенията на министъра във връзка с съдбата на нашата болница. Слушайки го няколко вече изказвани официални по медиите нашите, разбирам, че оценява много добре състоянието на голяма част, да не кажа почти всички общински болници, и съм убеден, че има позиция, която да реализира в мандата си на управление. За новините на Видин Вест, Ирена Василева.